SCY16101 е модела количка. В това видео ще я ремонтираме. Имаме няколко проблема. Счупен амортисьор, метално коляно с разбита резба и развалено серво. Ето, сега ви показваме при навиване на болта, който трябва да държи в коляното. Болта не държи. Започваме с подмяна на амортисьорите. Развиваме болтовете един по един. Запазваме болтовете, реда на болтовете, как трябва да бъдат, къде трябва да бъдат завити и ги подменяме с маслени. Първо сме започнали с предните и после задните амортисьори. Новите амортисьори са заредени с съответното масло. Те са маслени амортисьори, малко по-дебели, същия размер. Алуминиеви, за разлика от старите. Старите са само с пружина. След като приключим с предните амортисьори, се прехвърляме на задните. Там е малко по-сложно, защото имаме заден спойлер. Не можем просто да развиваме винтовете на амортисьорите, да ги свалираме. Първо трябва да разкачиме горната част на спойлера, за да се доберем до самите амортисьори, за да бъдат подменени. Затягаме здраво да не изтърват винтовете от вибрациите. Това е стария счупен амортисьор, който е подменен, и за все захващаме с предното коляно, което трябва да бъде подменено.
Първо разкачаме болта от крачето. Търсейки нужния накрайник за сваляне на този болт, се оказа, че главата е разбита, протъркана и не може да бъде свалена и се налага по друг начин да бъде свален болта посредством клещи. Сваляме и третия винт на коляното, за да можем да го подмениме. Намирайки новата част, връщаме болтовете обратно и трябва да сме готови и с тази част. Свързваме обратно крачетата към коляното. Захващаме се с сервото, разкачаме кабела. Имаме едно капаче преди да свалиме сервото, което трябва да бъде разкачено, но се оказва, че имаме метална ос, алуминиева ос, която трябва да бъде свалена предварително, за да се доберем до другите два болта. Сервото е хванато с 3 болта в шасито. След като развием болтовете, внимателно преместваме укрепителната алуминиева плоскост, да не загубиме болтовете, да не му объркаме реда. Развиваме другите два болта от капачето за сервото, за да стигнем до сервото и ето ни го малкото серво. Имаме да развиваме два болта.
Това, което развиваме в момента е предпазителя. Представлява една малка пружинка, която поема удар при сблъсък на количката с стена, за да предпази зъбните колела на сервото да не бъдат счупени. Сваляме капачето и подменяме с новото серво. Слагаме обратно предпазителя. Свързваме една батерия, след като е вързано сервото, за да тестваме дали новото серво работи. И установяваме, че сервото работи новото. След като напаснем сервото на мястото си, слагаме капачето, което го придържа и навиваме обратно трите болта, които го държат за шасито. Връщаме алуминиевия профил на място, така както трябва да бъде, с нужните болтове на същите им, оригиналните им места, на които трябва да стоят, и ги навиваме и тях. Тук имаме метални болтове, вързани в метално коляно, и там трябва да бъде сложен фиксатор, син фиксатор, но тъй като в момента нямаме, чакаме да пристигне, за момента оставяме така, защото работи, но като пристигне ще му сложим фиксаторчето. И това е целият ремонт. Подмяна на 4 амортисьори, обикновени с маслени, подмяна на коляно и работещо серво.